Уважаеми зрители, след малко ще започне един от най-интересните мачове изобщо в този турнир. Един срещу друг се изправят двата бургаски отбора. Войчовци срещу отбора на Атаген. Един от тези два тима ще играе в финал, ако победи днес. Матчът вече започна. С първа точка за отбора на Войчовци от Бургас. 1-0. Николов изпълнява сервис за Войчовци. Нанев. Единична блокада срещу Нанев. Успешна. Велев успя да парира неговият силен изстрел. И това е 1-1. Два от най-стойностните отбори в това издание на аматьорската лига. Предстои наистина един вълнуващ и интригуващ матч, предполагам, до последната минута. Няколко нови попълнения за отбора от Войчовци забелязвам. Две на една. Сервис за отбора на Войчовци. Не се разбраха там. Неуспешна атака през центъра. Трета точка за отбора на Войчовци. 3-1. Сервис отскок. Изключителен сервис с отскок на играчът с номер 1 в червено. Носи четвъртата точка за отбора на червените. Залата на градския стадион е почти пълна. Играчите от Бургас пътуват с свои фенове. Връщаме се обратно на терена. Вълков потърси технично отиграване Димитър Вълков. Топка в аут. 4-3. Топката е добра, да, беше в полето. Четвърта точка, 4-4. Много силен сервис. Топка за Вълков. Пета точка в актива на Войчовци от Бургас. 5-4. Играчът с номер 3 на вашите екрани Велев ще изпълни сервис. Предпочитате технично изпълнение. Топка за Нанев. Много двойна блокада срещу него. От върха на пръстите на играч в червено. Резултатът отново е равен. 5-5. Йовчев. Топка за Вълков. Топката е в аут. Шеста точка за Атаген. И една предина за тях. Отново Йовчев на сервиза. Този път топката дойде много дълга. 6-6.
Топка за Нанев. И там играчът с номер 5 Теменлиев успя при тази единична блокада да парира удара на Нанев. 7-6 вече за Войчовци. Не за дълго, защото след атаката през центъра на Драганов резултатът отново е 7-7. Нанев на сервиза. Предпочете и технично отиграване на този сервис Нанев. Успешна блокада на Колев. И отново една преднина за отбора на Атаген и при резултат 7-8 първо техническо прекъсване в този гейм. Нанев изпълнява за Атаген. Топка в фаут. 8-8. Димитър Вълков на сервиза за Войчовци. Топка за Колев. Двойна блокада срещу него. Сега възможно за Войчовци. Атака през центъра, неуспешна. Отново топката беше насочена към играчът с номер 1, отново към него и отново играчите на Атаген успяха да се справят с наистина тази трудна ситуация. Този път атаката през центъра е успешна. Играчът с номер 5 Теменлиев. 9-8 за Войчовци. Димитър Вълков на сервиза за тях. Нанев. Бомбен изстрел на Нанев. Поредно равенство 9-9. Колев. Отборът на Атаген излиза напред. 10-9 на сервиза отново Колев, играчът с номер 19. Топката е в фаут. Успешна атака на играчът с номер 1. 10-10. Теменлиев изпълнява за Войчовци. Технично под блокадата. 11-та точка в актива на червените. Отново Теменлиев на сервиза. Страхотна атака на Драганов. Играчът с номер 1, който ще изпълни сервиза за своя отбор. Отново равенство, така ще бъде, предполагам, до края на този матч. Ще върви точка за точка. Казах ви, два изключително силни и равностойни отбора се срещат. Победителят от тях ще играе финал. Там ги чака състава на Загоре от Нова Загора. Топка в аут. Никол и отборът на Атаген поиска прекъсване. 13-11 за Войчовци. Четиринадесета точка за отбора на Войчовци. Николов изпраща много силно топката в аут. 14-12. Янев изпълнява сервис за Атаген.
намери свободно пространство, изключително точен сервис на Янев. Разликата е стопена отново до само една точка за отбора на Войчовци. 14-13. Янев. Топка в аут. 15-та точка за Войчовци. 15-13. Това момче с номер 1 притежава изключително силен сервис с отскок. Предполагам, че така ще изпълни. Да. Просто прострелно отиграване. Нова точка от сервис за него. на 13. И това е второто техническо прекъсване за този гейм. Отново успешна атака от сервис. 17-та точка за Войчовци. Наистина притежават състезатели с изключително силно изпълнение на сервис. Истински кошмар за състава на Атаген. Въпреки всичко се справиха добре с посрещането на този сервис. 14-та точка за отбора на Атаген. И 3 преднина за техните съперници. Драганов. Вълков потърси технично отиграване. Нова възможност за Войчовци. Сгрешиха. Топката отиде в полето на Атаген. Йовчев бе най-съобразителен в тази ситуация. 17-15. Драганов. Много тежък сервис на Драганов. Справиха се играчите в червено с тази ситуация. Колев. И след тази блокада точката отива в полза на Атаген. 17-16. Топка за Вълков. Не потърси силата в тази ситуация. Точка за Нанев. И точка за неговия отбор. 17 равни. Може би 7 или 8 изравняване на резултата. Този път отбора на Войчовци поиска прекъсване 17-17. Атака през центъра на Велев. Неуспешно. Този път единичната блокада на Велев срещу Нанев му носи успех. Извеждайки отбора на Войчовци с точка преднина, Велев ще изпълни сервиза за своя отбор. Играчът с номер 3, близкия план на вашите екрани. Колев. Дори не можаха да реагират при този топовен изстрел на Колев. Поредно равенство 18-18. Йовчев изпълнява за Атаген. Равни. 19-та точка за Войчовци.
19-18 за тях. Равни. Да видим Нанев как ще изпълни този сервис. Предпочете технично отиграване на Нанев. Там обаче играчът с номер 5 Темен Лиев според мен докосна с лявата си ръка мрежата. Точно така. 20-та точка за Атаген. Нанев на сервиза. Отново предпочете да го изиграе технично. Вкараха топката в полето на своите съперници. Атака от втора линия е успешна. Успя Колев, със всеки усилия Колев успя да спаси тази топка. Имаше там реакция от пейката на играч в червено. Не трябва да се подават на емоции. Това е просто един матч. Атака на Нанев. Топка в аут. 20-21. Димитър Вълков изпълнява за Войчовци. Много е важен матч и за двата отбора. Нормално е да има изблик на нерви. Дано всичко да бъде в рамките на фейрплеят. Топката е в полето. 21-21. Димитър Вълков изпълнява за Войчовци. Успешна атака през центъра за Атаген. 22-21 в тяхна полза. Смяна беше извършена. Янев напусна играта за Атаген. Колев изпълнява сервис. За тях атака блокаут. на 22. Този първи гейм загадва как ще бъде, как ще се развие матча до края. Двадесет и трета точка за състава на Атаген. Такъв матч само. 22-23. Сервис за Атаген. Топката е в аут. 23-23. Николов изпълнява за Войчовци. Много технично отиграване на Войчовци. 24-та точка. И сега Николов ще има възможност да затвори този първи гейм. Предпочита обаче технично отиграване. Но това му носи успех. И така при резултат 25-23 отборът на Войчовци печели първия гейм в този матч. Започва втория гейм с сервис за Атаген. Нанев. Добро посрещане. Топка отново за Нанев. Блокаут. И първа точка за състава на Атаген.
Страхотно отиграване на играчът с номер 8 на Войчовци. Изравнява резултатът 1-1. Сега ще последва, предполагам, отново снаряд в полето на Атаген, защото играчът с номер 1 ще изпълни сервис от скок. Този път греши. Топка в мрежата. 2-1 за Атаген. Попов. Отлична блокада на Йовчев. Трета точка за Атаген. 3-1. Силно начало на този втори гейм за Атаген. Този път успешна атака през центъра. 3-2. Велев. Отново потърсиха атака през центъра играчите на Атаген. Да, справиха се с тази ситуация. Четири удара станаха. Точка за Войчовци. 3-3. Велев. Страхотно отиграване на Нанев. Четвърта точка в полза на Атаген. Йовчев. Просто невероятно отиграване. Топката беше забита на втория метър. Четвърта точка за Войчовци. 4-4. Този път топката е в фаул. Пета точка за Атаген. Нанев изпълнява за тях. Отново точка за Атаген. 6-4. Нанев също притежава изключително силен сервис. До този момент не е заложил на него. Може би го пази за накрая. Седма точка за отбора на Атаген. Наистина вихрено начало в този втори гейм за сините от Бургас. След като загубиха първия гейм с 25-23, излязоха като жулени в този втори гейм. Димитър Вълков. Успяха да се справят с тази ситуация. Там Теменлиев най-съобразителен. Успокоява страстите. 7-5. Димитър Вълков изпълнява за Войчовци. Играчът с номер 4. Изключително точен изстрел. Не толкова силен, но много точен. Топката падна точно там, където нямаше нито един играч в синьо. Шеста точка за отбора на Войчовци. Една предина за Атаген. 7-6. Топка за Нанев. Малко дълга дойде тази топка, но справи се Нанев. Отлично изигра тази ситуация. Носейки 8-та точка на своя отбор. И това е първото техническо прекъсване в този матч при резултат 8-6 за отбора на Атаген. Колев. Топка в фаул на играчът с номер 1.
9-6 за Атаген. Колев на сервиза. Страхотно посрещане на Нанев. 10-та точка за Атаген. 10-6 тяхна полза. Прекъсване за отборът на Войчовци. Подновява се играта. Колев отново изпълнява сервис за Атаген. Да, топката е в фаул. Правилно отсъждане. 11-та точка за Атаген. И това е най-голямата преднина. Началото на този втори гейм. 11-6. Този път успешна атака през центъра за Войчовци. 7-ма точка в техния актив. Темен Лиев на сервиза. Страхотно отиграване на играчът с номер 3 Попов. 12-та точка за неговия отбор. Драганов изпълнява сервис за Атаген. Топката излиза в аут. 12-8. Николов. Директна точка от сервис за Николов. 9-та за неговия отбор. 12-9. Отново той. Изключително красиво отиграване. Тринайсета точка за Атаген. 13-9. Топката е добра. 13-10. Този път играчът с номер 1 предпочете да отиграе технично този сервис. Е в аут. Имаше претенции от двата отбора за тази топка. В крайна сметка съдията много мъдро посочи спорна топка. Отново сервисът ще бъде пребит. Нанев! Страхотно отиграване на Нанев. 14-та точка за неговия отбор. И 4 преднина. 14-10. Попов изпълнява за Атаген. Учи камерата на телевизия Диана. Нищо сериозно, разбира се. Точката отиде в полза на Войчовци. Грешка при този сервис. 15-11. Отново преднината от 4 точки се запази.
15-12. Сервис за Войчовци. Това е 16-та точка и второто техническо прекъсване в този втори гейм. Подновява се играта след това прекъсване. Нанев вкарва топката в игра. И това е точка за отбора на Войчовци. 16-13. Димитър Вълков изпълнява за отбора на Войчовци. Отново атака през центъра на Драганов. За сега носи успех атаката през центъра за отбора на Атаген. 17-13. Отново 4 преднина за тях. Колев. Седемнайсет на 14. Демен Лиев. Играчът с номер 5. Там Велев най-съобразителен в тази ситуация. Пусна топката там, където нямаше нито един играч в синьо. При резултат 17-15 отборът на Атаген ползва правото си за прекъсване в този втори гейм. Това бяха част от играчите на отбора на Загоре, който чака своя съперник за финала. Един от двата отбора, които играят в момента, ще играе в финал. Един на 0 гейма до този момент за отбора на Войчовци и 18-15 преднина за отбора на Атаген в този втори гейм. Изключително интересен матч. Топката обаче е в аут при това изпълнение на Драганов. 18-16. Николов. Попов. Двойна блокада срещу Попов. Справиха се с тази ситуация играчите на Атаген. Този път обаче играчът с номер 1 не остави абсолютно никакви шансове на играчите в синьо. Зверска забивка в полето на Атаген. И разликата е само една точка, 18-17. Нанев. Топката излизаше в аут. Нямаше кой да подскаже обаче там на Димитър Вълков. 19-та точка за Атаген. 19-17. Догони там Вълков топката. Справиха се играчите на Войчовци. Нанев. 20-та точка за отбора на Атаген. Отново прекъсване за Войчовци след две поредни точки на Атаген. Резултатът вече е цели 3 преднина, 20-17. Побързаха да вземат прекъсване играчите на Войчовци. Може би за да прекъснат добрата серия, в която попаднаха Атаген. Като че ли се доближават повече сините до спечелването на този втори гейм. 20-17. Лошо посрещнаха там топката. В крайна сметка след този блокаут 20-18. Ще последва сервис от скок.
Отново в познатия си стил играчът с номер 1 не дава никакви шансове на Атаген да посрещнат тази топка от сервиса. Изключително силно изпълнение. Само в рамките на 20 на секунди след двата успешни сервиза на играчът с номер 1, войчовци изравняват резултата 20 на 20. Възможност за войчовци дори да излязат напред в резултата. Сгрешиха обаче. 21 точка за Атаген. 21 на 20. Попов, играчът с номер 3. Втора точка за Атаген. И отново прекъсване за войчовци. 22 на 20. Попов за Атаген. Много силно дойде тази топка на Попов. 22 на 21. Смяна в отбора на войчовци. Излиза се играчът с номер 3 Велев и на негово място Христо Цвятков. С нищо не помогна тази смяна на войчовци. – 23 на 21. Йовчев. Невероятна блокада на Колев. 24-та точка за неговия отбор и възможност за Атаген да спечелят този втори гейм, с което ще изравнят резултата в матча. Точно това се случва сега. Топката се оплете в горния край на мрежата и при резултат 25 на 21 играчите на Атаген печелят втория гейм. Начало на третия гейм. Първа точка за отбора на Атаген. 1 на 0. Безпощаден Нанев. Играчът с номер 7 носи втората точка на своя отбор. 2 на 0. Този път блокаут. 1 на 2. И сега внимание. Отново снаряд, който попада в мрежата, носейки третата точка на отбора на Атаген. 1 на 3. Отново силно начало за бургаския тим. Вълков. Успешна двойна блокада срещу Димитър Вълков. Четвърта точка за Атаген. 1 на 4. След като загубиха първия гейм в този матч, просто преобразен отбор на Атаген наблюдаваме. Този път грешка на Нанев.
2-4. Асанов. Три на 4. Отново Асанов изпълнява за войчовци. Сервис от скок. Изпраща топката в аут. И е заменен. 3 на 5 за Таген Йовчев на сервиза. Четвърта точка за войчовци. 4 на 5. Блокаут на Нанев. Шеста точка за неговия отбор. 4 на 6 за Таген. Нанев ще изпълни сервиза за своя отбор. Отново предпочита технично и леко изпълнение на сервис. След тази страхотна блокада. Седма точка в актива на сините. 4 на 7. Отново Нанев. И осма точка за отбора на Таген. 8 на 4. Първо техническо прекъсване в този трети гейм. Нанев на сервиза. Този път страхотна атака на отбора на войчовци. Потърсиха Димитър Вълков и той им се отплати с страхотно отиграване и точка за неговия отбор. Пета. 8 на 5 за състава на Таген. Димитър Вълков ще изпълни сервиза за своя отбор. Нанев. Блокаут. 6 на 8. Вълков. Страхотна единична блокада на Христо Цвятков. Играчът с черната тениска. Един изключителен играч. Бивш юношески национал е той. Седем на 9 за Таген. Костадинов изпълнява сервис. И страхотна блокада Драганов-Попов. Спряха атаката през центъра на Теменлиев. Двойната блокада. След тази точка на Костадинов резултатът вече е 11 на 7 за Таген. Отново се откъсват тъмносините напред в този трети гейм. Този път Цвятков технично пусна топката в полето на своите съперници и там нямаше играч в синьо. Теменлиев. Атака през центъра. Нова точка за Таген, 12 на 8.
неудобната си лява ръка играчът с номер 1 в червено успя да спечели точка за своя отбор. 9 на 12. Христо Цвятков на сервиза. Притежава изключително силен сервис това момче, да. Обаче бърка. Топка в мрежата. Вдигна ръка, извини се на своите съотборници. 13-та точка за Таген. За сметка на това играчите в тъмносино вкарват своите сервизи и увеличават своята преднина. 9 на 14 в тяхна полза. Тройна блокада, неуспешна. 10-та точка за Войчовци. Опитаха стройна блокада играчите на Таген да спрат нападателя в червено, не успяха. И това е нова грешка от сервис за Войчовци. 5 аванс за Таген, 10 на 15 резултата. Възможност за Таген отново. Този път обаче Нанев изпраща топката далече в аут. – 11 на 15. Асанов изпълнява за Войчовци. И за четвърти пореден път играчите в червено не могат да вкарат топката в полето от сервис. 16-та точка за Таген и второ техническо прекъсване в този матч. Подновява се играта. Сервис за Нанев. Изпраща топката в аут. 12-та точка е това за Войчовци. 12 на 16. Нова точка за Войчовци, 13-та. Съкратиха аванса си вече само на 3 точки червените. Истински кошмар е играчът с номер 7 Нанев за отбора на Войчовци. Отново успешна негова атака. 17-та точка за Таген. Костадинов изпълнява сервис за тях. 13 на 17. Атака за Вълков. Потърси технично отиграване, не успя. Въпреки че атаката на Йовчев беше успешна, той си призна, че е докоснал с лявата си ръка мрежата. 14-та точка за отбора на Войчовци. Преднината вече е само 3 за Таген. 14 на 17. Вълков кара топката от сервис. А Нанев изпраща топката в аут. 15 на 17 и отбора на Таген ползва правото си на прекъсване в този трети гейм. Нашият оператор ви показва част от отбора на Загоре, който чака своя съперник, за да изиграе финал в това издание на аматьорската лига. Добро настроение цари в техния лагер. Осемнадесета точка за Таген. Йовчев.
топката, като че ли е в аут. Да, точно така. 19-та точка за отбора на Атаген и прекъсване за отбора на Войчовци. Йовчев на сервиза. Много неудобна топка. Спускаха се там играчите в червено. И след тази добра атака 20-та точка за отбора на Атаген. Като че ли тъмносините изглеждат по-близо до спечелването на този трети гейм. Не само за това, че разликата е цели 5 точки, а и за това, че играят като че ли по-добре. 16 на 20. Теменлиев. Попов. Атаката е в пръстите. Мисля, че имаше докосване на играч в червено. Точно така, това показа и съдията. От пръстите на играч в червено топката напусна игралното поле. 21 точка е това за Атаген. Успешна атака на Нанев. И отново прекъсване за отбора на Войчовци, защото резултатът е 16 на 22 за отбора на Атаген. Подновява се играта след прекъсването с успешна атака на Велев през центъра. 17-та точка за Войчовци. Христо Цвятков на сервиза. Предполагам, че ще изпълни сервиза с отскок. Не. Предпочита технично отиграване. Успешна блокада. 18-та точка за отбора на Войчовци. Даде резултат това прекъсване, което взеха преди малко. Направиха две бързи безответни точки и се доближиха само на 4 до своя съперник. 18 на 22. Сервиза на Цвятков отново затрудни максимално играчите на Атаген. Този път обаче страхотна блокада на Нанев и Драганов. Страхотна двойна блокада за Атаген. 23-та точка и само 2 точки делят отбора на Атаген от спечелването на този трети гейм. Попов. Безпощаден Драганов. Костадинов е това играчът с номер 5. 24-та точка и възможност за Атаген да затворят този втори гейм. След тази грешка на Христо Цвятков това се случва и отборът на Атаген печели този гейм и повежда в резултата с 2 на 1 гейма. След малко продължаваме с кадри от четвъртия гейм. Начало на четвъртия гейм. Играта ще се поднови с сервис за Атаген.
1-0 за Атаген Бургас. Отново грешка на Христо Цвятков. Не успя да разпредели правилно топката. Този път Темелев безпощаден. 1-1. Топка за Костадинов. Изключително технично отиграване на играчът с номер 5. Втора точка за Атаген. 2-1. Костадинов. О, този път невероятно отиграване. Страхотна комбинация и демонстрираха играчите в червено. 2-2. Асанов. Технично изпълнение по този сервис. Блокаут за Колев. 3-2 за Атаген. Йовчев на сервиза. Успя там Нанев с самопожертвователен плонж да спаси тази топка. Този път обаче Темелиев наказва своите съперници с истинска бомба в тяхното поле. Не остави никакви шансове за реакция. Темелиев изпълнява за войчовци 3-3. Успешна атака през центъра. Четвърта точка за Атаген. Би трябвало Нанев да изпълни сервис. Окуражаван от своите съотборници. Пета точка за Атаген. След това продължително разиграване, играчите на Атаген се умяха да постигнат пета точка. Топка за Нанев. Нанев обаче изпраща топката в аут. На 4. Шеста точка за Атаген. Колев на сервиса. Не се разбраха, неуспешна атака на войчовци. Нова точка в активен Атаген. 7-4. Много силно начало и в този гейм за Атаген. Този път грешка при отиграването. Пета точка за войчовци. 7-5. Велев. Блокаут. Няма за какво да се сърдят от пръстите на Цвятков. Топката напусна игралното поле. И при резултат 8-5. Първо техническо прекъсване в този гейм.
Драганов. Сервис с отскок. Много силен изстрел на Нанев. Топката обаче далече в аут. В последните 3 атаки Нанев направи точно това. Изпраща топката в аут. Девета точка за Атаген. Път с известна доза късмет играчите на Войчовци се добират до 7-та точка. 2 преднина за техните съперници. Отново грешка през сервиза. 10-7 за Атаген. Костадинов. Святков намери Теменлиев, той не успя. За сметка на това Нанев успява да отбележи 11-та точка за своя отбор. 4 преднина вече за тях. И мигновена реакция от скамейката на Войчовци, поискаха отново прекъсване. Костадинов на сервиса за Атаген. Страхотно отиграване. 9-та точка, 8-та точка за Войчовци. Асанов изпълнява сервис за Войчовци. Янев. Този път успешна двойна блокада за Войчовци. 11-9 е резултата. Смяна се извършва в отбора на Войчовци. Асанов излиза. На негово място Николов, играчът с номер 10. С известна доза късмет играчите на Атаген отбелязват точка, има някакъв спор. Мисля, че всичко беше в реда на нещата. Удар с крак, топката влезе в полето на Войчовци. Не виждам каква претенция може да имат играчите на Войчовци в тази ситуация. – 12-9. Йовчев изпълнява за Атаген. Със сетни усилия Костадинов върна топката в полето на Войчовци. Точка за тях и разликата вече е само 2 точки. 12-10. Теменлиев. Топка за Нанев. Справиха се Войчовци с спасяването на тази топка. Отново топката е насочена към Нанев. Топката е в аут. Прекъсване за отборът на Атаген.
При резултат 12-11 в тяхна полза. Темен Лев изпълнява за Войчовци. Отново търсят Нанев. След тази успешна атака резултатът е 13-12 за отбора на Атаген. Отново Темен Лев окуражаван. Виждате какво става, атмосферата просто е невероятна. Равенство 13-13. Темен Лев изпълнява за Войчовци. Толкова е шумно в залата, че почти не се чува коментара. Четиринадесета точка за Атаген. Нанев изпълнява сервис. Страхотен матч, уважаеми зрители. Отново успешна атака за Войчовци и отново равенство. 14 равни. Топката е в аут. 15-та точка за Атаген. Колев изпълнява сервис. Атака през центъра. Опита Велев. Разгадан беше неговия ход. 16-та точка и второ техническо прекъсване в този гейм. Колев. Страхотна блокада. Седемнадесет на 14 и отново прекъсване за Войчовци, защото разликата е отново 3 точки в полза на техните съперници. 17 на 14. Отново Колев на сервиса. Доближават се Атаген до спечелването на този матч. Не така мисли обаче играчът с номер 1 на Войчовци. Прострелно отиграване. 15-та точка за неговия отбор. 17 на 15. Велев. Успешна блокада на Цвятков срещу Костадинов. Отново това прекъсване, което взеха Войчовци, помогна. Успяха да направят две бързи точки и сега са само на точка от своите съперници. 17 на 16 резултата. Невероятно отиграване. Равенство 17 на 17. След като имаха 3 точки преднина, много бързо бе пропиляна тя. 17 равни и този път отбора на Атаген поиска прекъсване. Белев. Търсят отново Нанев. Топката е в аут. И отборът в червено излиза напред. 18 на 17. 4 безответни точки успяха да направят играчите на Войчовци.
вече 5. Успешна единична блокада. 17 на 19. Чувате какво става в залата, уважаеми зрители. И с известна доза късмет. 18-та точка за Атаген. Най-сетне след 5 безответни точки успяха да запишат такава в своя актив. Драганов. Технично в пръстите на единичната блокада. 20-та точка за войчовци. Христо Цвятков на сервиса. Предпочита обаче да не изпълнява с отскок. Не иска да рискува Христо. Топката е в аут след тази блокада. 21 точка. – 18 на 21. Отборът на Атаген поиска прекъсване. Но мисля, че няма право на такова сега. Отново Цвятков на сервиза. Нова възможност за войчовци. Просто в края на този гейм са неудържими играчите в червено. 4 точки вече преднината за тях. 18 на 22. Цвятков. Топка за Нанев. Двойна блокада срещу Нанев. И това е 23-та точка за войчовци. По всичко личи, че този матч ще бъде решен в тайбрек. 2 точки делят червените от спечелване на този гейм. Четвърта точка. Не могат да повярват играчите на Атаген, че това се случва. Изключително силни изяви в края на този гейм. Христо Цвятков има възможност да затвори гейма и да прати матча в тайбрек. Ето е тази възможност за войчовци. Най-сетне точка и за Атаген. 19 на 24. От тук нататък всяка грешка на сините ще означава, че матчът отива в тайбрек. На 24. И прекъсване за отбора на войчовца. Ето я и 25-та точка за отборът на войчовци. Матчът отива в тайбрек след 2 на 2 гейма. Начало на тайбрек. Той започва с първа точка за войчовци. 1-0 за тях. Христо Цвятков. Топка за Нанев. 1-1. Теменлиев. Втора точка за войчовци.
беше в полето. Трета точка за войчовци, 1-3. Отново грешка на Атаген. Четвърта точка за отбора на войчовци. И прекъсване, сякаш се сринаха играчите в тъмно-синьо. Очакваха като че ще спечелят много лесно този матч. След като поведоха с 2-1 гейма. Вървяха добре и в четвъртия. И сега 1-4. Да видим какво ще стане до края. Топка в аут. Пета точка за войчовци от Бургас. Много сериозна заявка дават те за спечелване на матча. Въпреки тази грешка на играчът с номер 1. 3 точки преднина за войчовци. Попов изпълнява за Атаген. Успешна атака на Теменлиев. 6-та точка за войчовци. Димитър Вълков се появи в игра, за да изпълни този сервис. Страхотна двойна блокада срещу Колев. 7-ма точка за Войчов. Велев най-съобразителен в тази ситуация. 8-ма точка. И сега двата отбора ще трябва да разменят своите игрални полета. Осем на 2 резултата. Много сериозно предимство за червените. Димитър Вълков на сервиза. Двойна блокада срещу Нанев. Девета точка за отбора на Войчовци. С всяка изминала секунда отборът в червено се доближава до спечелване на този матч. Десета точка в техния актив. Десет на 3. Точка за Войчовци, 11 на 3. Какво се случи с отбора на Атаген? Просто са неузнаваеми. Най-сетне добра тяхна атака на Колев. Играчът с номер 19. Това е едва четвъртата точка, обаче за тях в този тайбрейк. Разликата е много голяма. Цели 7 точки е тя.
Вече 6 след тази грешка на играч в червено и прекъсване за Войчовци. Нанев изпълнява сервис за Атаген. Шеста точка за тях. 11-6. Отново Нанев. Цвятков опита технично да пусне топката в полето. Въпреки всичко, нова точка за отбора на Войчовци. 12-6. Няма да имат сили играчите на Атаген да направят нещо повече в този матч. Твърде солидна е преднината на отбора на Войчовци. – 12-7. Колев ще изпълни сервис за Атаген. Страхотна атака през центъра. Там двойното отиграване Цвятков-Велев носи успех на отбора на Войчовци. 13-та точка в техния актив. 13-7. Попов. Блокаут от пръстите на Цвятков. Топката топна извън очертанията на игралното поле. 13-8. Драганов. И най-сетне нещо красиво от страна на Атаген в този тайбрек. Страхотна блокада. 9-та точка. Драганов. Драганов изпраща топката в аут. 14-та точка. Цвятков. – 14-10. Имаха възможност играчите на Войчовци да приключат този матч. Ще трябва да почакат още малко за този момент. Нова грешка обаче в техните редици. И 14-11. Да, само една единствена точка дели отбора на Войчовци от спечелване на този матч. Но разликата вече е само 3 точки. С 3 успешно изпълнени сервиза, което не е никак невъзможно. Играчите на Атаген имат възможност и да обърнат резултата. Спасиха тази топка. Всичко обаче приключва точно в този момент с тази страхотна блокада на играчите в червено. И 15-11 в този тайбрек. 3-2 гейма. Отборът на Войчовци ще играе финал с съставът на Загоре.